Здравейте хора, днес ще играя 90, това, не, няма да играя 99 нощи в гората. Просто днес хора ще играя Wild Hop. Нали, Wild Hop Obi, окей. Така, влизаме вече. Добре, ето влизаме. Ето го, нали, самата игра. Ето, сега малко да изчакаме интернета. Знам, някои хора ми пишат това. Знам, че игра е доста яко. Добре, просто намалих музиката, защото знам, че е доста шуми. Чакай. Добре, това не мога да го мина. Добре, тук правим Wild Hop. Моля ви се хора, благодаря. Моля се, нали, лайквайте, дайте, защото аз все пак се старая. Добре. Това сега няма да го мина. Ето, минах го. My fish team running down the field is spinning. Чакай, какво му е толкова трудното в... Ето, майко, аз умрях. Уж викам, ау, че ма буди нещо кръкам. Той минах го. Това се стараете го минато. Тако. Добре. Добре, минавам го. Ама, ето минах. Човек, защо това е накриво? Майко, боже, това как ще го мина? Не, човек, как ще го мина той, вие? Прости ли сте? Не мога хора, аз ще казвам. Добре, там. Това беше за днес. Сега, но не беше това за днес, просто сега ще играя един шлептовър. Добре, ето. Шлептовър Хелоуин. Добре. Добре, ето започваме. Знам, че игра яко. Да, играла съм яко. Имам една приятелка, която тя ми е нали като фен. Знаете ли защо? Защото тя ми... Защото тя ми е сълшеничка и се иска да снимам видеа, но аз за жалост нали, мога да снимам видеа, но нали, балнат ми профила и майка ми вече ми се кара, не ми се карате, просто нали, знаете, вика не публикува видеа, защото публикува видеа, ако искаш, но няма да ти правя профили. И аз се викам, добре маме, но правя, но затова реших да правя видеа вече с Roblox. Добре. Да, играем. Добре. Ще му тровните, но аз мога Wild Hops. Throw. Окей. Аман. Хора, тук трябва да събираме някакви пасички ли? Майко, чакай, сега го разбрах. Добре. Добре. Чуете, дали и Brookhaven са го направили тъй? Смотан бега не може да мине едно такова нещо. Ето, гледате ли очите се в мене? Ето, вижте как го направих. Окей. Човек, аз как съм добре. Още колко имам сега доста.
FPS. Добре. Майко, умирам. О, не. What? Не може да бъде, майко. Това човек за... Знам, за първи път съм го направила толкова бързо. Пим. Das е... Добре. Я каквото не... сега Чакай. Нищо, няма се връщам. Искам да свърша този солар. И хората които са в Англия, първо ще го кажа на български. Хората, които са в България, но ако искат могат да празнуват Хелоуин, но това не е нашия празник, но аз много искам да го празнувам, особено в училището. Сега го кажа на английски. Guys in the Bulgaria, that's no... Не знам как да го кажа. That game is not game up. That's Halloween for you need to take the candies. That's candy. It's not for the Bulgaria. But Bulgaria, how much wants to doing that happy Halloween doing, but it's not for we, because we are not the Halloween. We are okay. Oh my god. Yeah, guys, but it's not for... Ми хора, много съжалявам. Просто не знам как да го кажа, ние сме учили. И празници, според мен, е нещо като хепи. Ми хората... Да ви кажа честно, много искам да го празнуваме. То най-много в училище да се черпим там, нали? Да. Ми хора... Още като за благодарност са ни направили нещо. Са ни направили такова. Хора, човека съм довършила товара. Хора, не паднах. Нищо ми, това беше всичко, чао.